Раз. И е за вас преди всичко. Знам, че вие горите в танца. Знам, че има леко спортната злоба, но знам, че след края на голямското надиграване за всички ще останат приятни емоции. За някои от вас и награди. А те не са никак малко, уважаеми госпожи и господа. И така, основната цел на това събитие е популяризиране и запазване на българския фолклор, както казахме. 51 на брой групи и клубове от цялата страна, които изучават българските хора са тук. Единственото изискване към участниците е те да не са професионални танцори и ограничения във възрастта няма, както знаете. Ще помоля и знамената на всички клубови игрални тази година са търновските клубове Победа и Търновска царица в лицето на Георги Радев и Таня Валева. С благодарност и към община Велико Търново, която включи това събитие в своя календар. Богат културен календар. За всеки един от участниците е подсигурена по бутилка вода, така че след официалното откриване ръководителите могат да вземат вода за своите подопечни. Фирма Венци Велико Търново ЕООД. Добре, че не му си примахте постоянно. Still
34 от град Русе, клуб по български хора Нашенци. Ръководители Исаия Венцеслав Неделчеви и Деница Кунчева. Първото тяхно изпълнение е от Таяк от село Котленци, Добричко, 2/4 от Добруджанската област. Лашко Буро, 2/4 от Северняшката област. Уважаеми госпожи и господа, само два факта да отчетем. Клуб Нашенци Русе е най-многолюдната група и както виждаме, очевидно е с най-малко участник в фестивала. Браво! Всичко, които дълго чакате, големите призори. Се срещате коя тя? Нашенци Русе! Госпожа Талчева ще връчи плакет и диплом. Браво, Кръсти! И сега преминаваме към комбинацията. Призовите 3 места, считаните за най-престижни отличия. Няма да бъдат 3 местата, ще бъдат 4 наградите, тъй като има 2 състава, които са с дублиран резултат. И то на второ място. С равен брой точки. Да, така е. От миналата и тази година предприехме следната схема на изчисляване на резултатите. Журито след всяко участие на състава дава своите точки. Те се събират при технически секретар. Той ги сумира на место и ги слага в протокола. След това протокола излизат и съответната подредба. Първите 3 в единия раздел, първите 3 в другия, а всичко останало е преценка на жури, на кмет, на организатори за най-масовата активна група и на спонсори. И така,
Точно как да направя това отношение. Тук са и точките, които после може да видите. На трето място в водната програма клуб Хорце Добрич. Две втори места. Едното е за Нашенци Русе. С 53 точки също е клубът за народни танци от София. Лесотехнически университет. Първо място с 57 точки. Клуб Хоро Козлодуй. Хиляди истини, от други разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно, по-добри. Много малко трябва. Хиляди различия и думи с многоточия затвориха очите на душите ни. А ти дали ни откри? Хиляди възможности има останали. Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани. Откъде си? И в кой клуб играете, уважаема? В кой клуб играете? В кой клуб? Как се казва?